Здравейте на всички русенци! Реших да снимам един от кварталите на Русе, най-добър град за живеене. Да видите как се придвижваме русенци в най-добрия град за живеене. Добре е човек да си купи тук, може би, някакъв танк, за да преминава успешно, а виждате колко е натварен пътя. Извинявам се за тресението през цялото време, но това е положението. Тук с повече от 20-25 км не е желателно човек да минава, защото общо взето няма и 20 метра равни. И това продължава години, а пътя виждате, че е супер натоварен. Свързва доста села с града. Стотици коли, да не кажа хиляди, минават всеки ден, но на никой не му пука. Това е положението. До нови срещи!